Какво да подаря на човек, който си има всичко? Как да подаря чувства? Господи, Боже, колко си Нека ме целунат неговите устни. хубава си. Боже, ти ли си, колко си. Толкова те търсих, че земята заприлича цялата на теб. Толкова те исках, че нарекох с името ти всяка моя вещ. Има ли те или те измисли? Не се измъчвай повече. Обичай ме. Страхувам се за теб, когато пиша, понеже знам, че те възпяват. Любов, крепни отново и отново. Поглеждам те в очите и неволно питам: ще се омъжиш ли за мен? Колко си хубава, колко си. Искаш ли колко си вечно така да се обичаме? Хубава си.